Тонис. Кога? Александър Томов след мача с Валера, първо честата победа, след празник на целия клуб, на всички българи, разбира се. Мнението ви за мача обаче да чуем? И аз по същия начин ще подходя. Първо, честита годишни на всички беройци. Искам да им пожелая да вярват в отбора си, защото този клуб е със 102 годишна история. И независимо кои са хората, които работят, този клуб ще продължава да се развива, защото виждам страстта в очите на феновете, страстта в очите на ръководителите. Трябва да поработим върху страстта в очите на футболистите, но и това ще се случи. Тази връзка, доволен ли сте от играта или по-скоро от победата? От победата, да. Като играем, мисля, че през първото полувреме не успяхме, въпреки че така имахме ситуация, които могахме да реализираме, мача ще се развие коренно различен. Но през второто полувреме мисля, че бяхме тотален хегемон, създавахме доста ситуации. Не успяхме да реализираме, което трябва да работим върху това нещо, но като цяло мисля, че е заслужена победа за нашия отбор. Съжалявате ли, че матча не бе решен по-рано и така нямаше едно трепене? И да съжалявам, вече минало, просто трябва да бъдем по-настойчиви в някои ситуации, по-вярващи, по-искащи, за да се случват. Защото видях и напрежение в футболисти, едва ли не е на всяка цена. И когато нещата са на всяка цена, се получава точно това, искри, някои не така добри отношения, които не ми харесаха вътре между футболистите, но като цяло пак казвам, бяхме по-добри отбор и през второто полувреме особено така доминирахме над съперника. И накрая може би цената на тази победа, с оглед оставащите малко мачове до края, 3. Берое играе мач за мач. Берое гледа следващия мач, защото това е процес, през който искам да се изградим. Знам, че феновете, също ние, треньорите, футболистите, ръководителите искат нещата да се случат. Но те ще се случат, когато сме готови, когато всички заедно сме готови. А не само публиката или само ръководителите. Трябва и ние да бъдем на същото ниво, за да се случат нещата, които искам. Защото когато отидем от едната крайност, другата, да кажем, ако се случи нещо и ние отидем там, където всеки един мечтае, не трябва да има голяма ефория. Или ако не се случи, пък да има голямо разочарование. Това, което съм видял в годините назад в такива отбори, в момента се случва с Наполи, мисля, че се случи с Борусия Дортмунд, мисля, че се случи с Бар Левъркузен, отбори, които изпреварваха така резултатите, развитието си. И след това, когато се случи нещо, което не е приятно, разочарованието е огромно и може да се получи един огромен срив. Там трябва да поработя аз с абсолютно всички. Надяваме се това не се случи. Наближава края на сезона, вече започнаха трансферни, така ги наричка в кавички спекулации. За Иван Минчев става въпрос. Има ли нещо вярно, че едва ли не вече е играч на бюро? Вижте, имаме така, ние работим от зимата за поселекцията. Наблюдаваме доста футболисти, влезнали сме с някои в контакти, българи, чужденци, но когато има нещо официално, ще бъде оповестено в нашия сайт. Вече работим една година и мисля, че доста от вашите колеги не ни разбират какво искам да направим. Контакти, разговори много, но когато има нещо официално, дълго, ще бъде оповестено. Благодаря.